Kogo chłopcuk? Polnieje pikocinki. Ja to sam podchodziłaś tu, blecie. A Olivia nie Здравейте, момичета! Изглеждате чудесно! Вие сте последните кандидатки за сърцето на Евгени. Между другото, думата кандидат идва именно от света на булчинските рокли. Още в Древен Рим бъдещите булки, както и кандидатите за власт, са се обличали в бели одежди. Символ на непорочните им и чисти намерения. А латинската дума за бяло е кандидос. Оттам и кандидат. Този, който е облечен в бяло. Ние няма да направим изключение. Днес предстои генерална репетиция за най-важния ден за всеки човек. Сватба. Днес ще сбъднете мечтата на всяко малко момиче и ще бъдете булки. Поредната сбъдната мечтата. Отивайте да се провлечете. Много се радвам, че ще се видя булка и че ще се видя като булка до Евгени. Очертава се да е доста забавно. Бяла рокля. Още повече се радвам, като видя и бъдещия жених отпред. Момичета, много сте красиви. Благодарим. Просто вау. Не ми е чужда да нося булчинска рокля, но за първи път я нося с такова желание и няма търпение да видя какво ще правим с тази булчинска рокля. Днес ще имате удоволствието да се потопите в едни от любимите на всяка булка ритуали. Във вековната си история първият от тях е станал причина за безброй счупени топчета, скъсани рокли и разпилени огърлици. Говоря естествено за хвърлянето на букета. Вие обаче няма да се състезавате коя първа ще го лови, а коя първа ще оцели мишената си с него. Заставате на позиция, хващате един букет и го хвърляте към гигантското сърце. Когато успеете да хванете букет, по най-бързия начин отивате при младоженеца за специална сватбена фотосесия. Ох, готова съм да бъда булката на Евгени. Но само докато някой от останалите кандидатки не улучи своята мишена. Тогава тя открадва младоженеца от предишната, която се връща отново при сърцата и букетите и продължава да ги хвърля. Това ще е готино. Колкото повече букети вкарате в целта, толкова повече сватбени снимки и време за разговори ще имате с Евгени. Броят на сватбените ви снимки и сладките моменти с Евгени не са ограничени, а зависят единствено и само от точните ви попадения. Нека хвърлянето на букети да започне. Момичета, колкото и да се стараете, изобщо няма смисъл. Моите снимки с Евгени и моментите ни няма как да ги надхвърлите. Чакай ми сега колко ми е точен мет. Ай! Битката за букета се хвърлям, ще късам вуали, шлейфове, паети. Пазете се! Който много знае. Важното е, че амур отстреля сърцето ми. За моята точност явно ще трябва да практикувам малко. Не започвам силно, но за сега само загрявам. Поле, айде по-бързо, че е време. Премервам. Чакай сега. Давай, няма мерене. Ей, той е за мерене. Айде, Валерия, лявата ръка. Та, Валерия. Иди по-бързо. Аз съм боса Евгений, ти не можеш да тичаш толкова бързо, колкото мен. Така, четвъртата стъпало. Заставаш тук. И започваме с бъдната фотосесия. Ех,
Айде, давай, къде ми е точността? Какво се случва? Трябва да прекъсна Валерия. Стой така. А, окей. Бързо, момичета, бързо! Айде, че Валерия насреща момичета и тя си мечтаваше за сватба на фотосесия. Айде, че бе, искам по главата. Ей, Поли, за малко!